Видимо и невидимо продължава. Днес участието на Милен Миланов, Сашо Дончев и Георги Каприев. Довършете си за предприемачите, тъй като това е фундаментално важно, според мен. Вижте, има няколко такива идеологеми, не знам дали е най-правилният израз, че аз бих могъл да бъда много успешен бизнесмен, но няма пари за да си направя бизнес. И подобни, много често слушам, особено сега във връзка с издръжката на партиите, на бюджетната издръжка на партиите, че, видите ли, политика се прави с... идеи се създават и пропагандират с пари. Всичко това са глупости. Ако ти не си предприемач, нямаш шанс. Нито като политически предприемач, нито като предприемач в икономика. А пък онова, което може да се научи, и аз тук влизам в така деликатен спор с професор Каприев, това може да направиш да произведеш добри менеджери. Това са хора, които действително, но не е да ги произведеш от улицата, от безработни взети, за да наеш едни 20-30 милиона всяка година и да ги направиш от безработен менеджер. А има си престижни университети. Ясно, ние ги знаем. Всички знаем кои университети произвеждат добро, дават добро образование. Но в какъв спор влизам с професор Каприев? Образованието, ако не е ценност в едно общество, то, и ако то е никому не нужно, ако се успява без образование, няма как да постигнеш качество. Както казваше на времето, има една народна приказка, от учените света ще пропадне. Да, не, това да речем са от не така особени мъдрости народни, но то няма никакво значение колко пари наливаш, къде ги наливаш, те никога няма да произведат онова, за което вие говорите. Мечтаем сигурно всички ние, ако образованието не добавя знания, а знанията ни те правят по-успешен, а по-успешния не получава признанието на обществото. Не? Това е. Да. Само тогава има връзка. Аз не видях разликата само между нас двамата. Иначе абсолютно съгласен. А така е. И затова в моя апел имаше това качество. То е винаги елитарно. То е на неуспешните. Трябва да има селекция. Както по цял свят има в университет селекция, освен България. А само искам да вметна тук, понеже и в двете програми се карат на образованието, че то не е свързано достатъчно с бизнеса. Има едно нещо, което се казва индекс на Бъргър, наш австралийски колега математик, който мери индекса по прогнозността, колко дълго прогнозира, колко напред прогнозира една институция своята дейност. Едно голямо предприятие, една голяма фирма, 5-10 години, нали така? Той казва католическата църква плюс-минус безкрайност, за университета дава 50 години. В рамките на тези 50 години, дори да си пренагласявам аз програмите във интересите на текущите интереси на бизнеса, сигурен ли е кой ще да е бизнесмен, включително господин Дончев, че ако сега му трябват, импровизирам, машинни инженери и ние му подготвяме такива инженери, след 10 години, когато ги подготвим, те пак ще му трябват. Сега, има решение. В света има такова решение, само че тук вече бизнесът трябва малко да се мръдне, а не да вика кое къде се произвежда в университетите. А какво прави бизнеса в нормалните капиталистически държави, които уж гоним? Той се оглежда. В трети семестър студентите. И се избира тези, избира ги, ще... дава им едни тежки стипендии, ангажира ги с едни дългосрочни договори и те практикуват в неговото предприятие още докато са студенти. И така се изготвя става. Но нашия бизнес не иска да дава пари за тия работи, той иска да ги получи на готов. Е, няма да ги получи, защото има индекс на Бъргър. Аз затова и не обичам това обобщаващо понятие бизнес, защото действително тук професор Каприев е много прав. Там има едни хора, които така нарекоха себе си бизнесмени, те всъщност нямат нищо общо с технологията на производство, с пазарите, където това се реализира. Те са по-скоро назначени на тези позиции в резултат на извършения преход. А иначе съм съгласен с тезата генерално, че този бизнес седи и само хленче. Той хленче не само по отношение на кадрите. Той иска ефтини ресурси, той иска ефтина работна ръка, ефтин ток, ефтин газ. Те благодарение на това постигат своите конкуренции. Не се ли самокритикувате? Не се самокритикувам, защото аз се надявам, че в нашата организация не са масово членовете с такива характеристики. Иначе съм съгласен с професор Каприев в друго. А че ако на времето това е било възможно, защото промените, технологичните промени са ставали по-бавно и сме могли да планираме 3, 5, 10, а дори понякога и по-дълго
срочно какви кадри ще ни трябва днес, това е абсурдно. Това е първо. Второто нещо, ако някога църквата е имала монопол върху цялото знание, върху цялата информация. По-късно, за да ни скъсим разговора, такъв монопол получава държавата и го реализира през университетите. А дали не е дошло време да го отхвърлим този монопол? Да отхвърлим първо монопола на държавата в държавните стандарти образователни. Тя няма какво да прави. Тя нищо не разбира от тези неща и няма какво да прави там. Може само да налива пари. И второ, не ли е дошло времето, точно тези хленчещи бизнесмени, да се замислят, че днес знанието е навсякъде и хората, тези от които имаме нужда, го придобиват по свои, неведоми може би за нас, пътища и са нужни центрове за валидация на знание, а не за придобиване на знание. И тези центрови трябва да се изграждат във всички браншови структури, такива да. Като... Разбирам. Да се върнем на партиите обаче. Колко образовани хора в тях има е съвсем отделен въпрос, но... С дипломи има много. Да, с дипломи. И, да. И от престижни, да, от престижни университети, няма съмнение. Въпросът е как те гледат и на властта, и на функциите на партиите си в нея, и на начина по който могат да осигурят просперитет. Всички ли те използват държавата както за трамплин, така и за преразпределение? Има ли някакъв детайл с някои от българските партии в по-дясна посока, бих казал според вас? Обещавам да съм много кратък, само анонса, за да дам думата на колегите. Вижте, от 20 и кусур години слушаме, на нас не трябват младите в политиката да променят България, да променят всичко. Всичко това са глупости. На нас не трябват млади предприемачи. Хора, които да измислят своя продукт, да го реализират и да развият икономиката. И тогава, когато напишат биографиите си, когато заслужат уважението на обществото, когато доверието на обществото, тогава, ако имат все още сили и желания, могат да се занимават и с политика. Обратното е нонсенс. Той не знае как се вади хляба и тръгва да реже и да раздава справедливост. Така, заради вас разменяме малко реда на темите, който разбира се е много условен. Мислех накрая да завършим с тези уставни промени в ДСБ, които забраняват повече от 3 мандата в парламента и потенциално дават път на нови лица. Това идва като призив от откровенно лявата БСП, което все повече олевява вероятно наша гледна точка, но пък все повече удеснява от гледна точка на този много консервативен апарат и така предишни поколения, които говорят за бизнес социализъм в лицето на БСП. Има ли смисъл от слагане на лимит на присъствието в политиката на някакъв вид партийни активисти и това отпушва ли пътя на младите? Даваме пример с една единствена партия, но горе-долу вероятно и в другите ще протекат такива процеси. Може и да има смисъл, може и да няма смисъл. Не това е важното в смисъл. В един смисъл е важното той да има високо КПД. Аз и това, което ще кажа сега, е свързано и с предния разговор, който е и с бизнеса. Не можеш да бъдеш морален, а да си безполезен. Едно от най-високите мерила за морал е полезност. Това нещо обаче някак си се пропуска и оттам се отива в следната хипотеза, която специално за България е ужасяваща. И на политическо, и на икономическо ниво. Вие сега, поне сме в политическата тема, го сложете там. Човек може да е честен, може да е добронамерен и да бъде изключително вреден, когато е некомпетентен. А предполага ли се, че липсата на компетентност е присъща на по-младите и че те трябва да я придобият с практиката? Аз това с младите и с старите винаги го разглеждам по така много съм благоразположен към това нещо. Разбира се, че младите, в която и да е сфера, се нуждаят от някакъв тласък, от някакъв помощ, от отваряне на врати. Нормално е да се казва да, по някакъв начин да помогнем на по-младите, пък старите, те са опитни, ще се оправят. В политиката това няма да... Особено за България, аз си мисля, че това няма да даде
кой знае какъв резултат. Вероятно ще има някакъв. Аз нали казах в началото и не казах... Някой ще саморазправи с вътрешно паритетните си опоненти. Мен политиката не ме интересува, но да. Тъй като зрител това мисля. Добре, господа, да. има ли начин чрез такъв тип вътрешни регулации партиите да се подмладят? Значи само към тези три мандата едно изречение. Това решение или предложение предполага, че в тази партия политиката не се мисли като професионална сфера. А се мисли като плъста ясла, три мандата стигат, добре огоен, отбиваме го. Така, сега за младите. Аз съм много скептичен с тия подмладяване в нашите политически партии, тъкмо защото бях много оптимистичен преди 15 години. За какво става дума? Мога да изреждам имена на популярни, по-скоро вече бивши, по-голямата част от тях, български политици, но не съм упълномощен. За това ще говоря без имена, хората ще се сетят. Млади, кадърни, образовани в политология и социология, подготвени, амбициозни хора се появиха в България, включително от тези великите университети. Имам предвид Харвард, имам предвид Кембридж и така нататък, и така нататък. Влязаха в действащата политика с желанието да променят българския политически живот. Даде им се път, не се майтъпя. Сериозно. И тези хора след 4, 5, 6 години бяха толкова разочаровани, толкова скършени, толкова без всяква надежда, че една огромна част излезе от политиката от тези хора, а други стоят там, защото в момента се търсят друга работа. Но и някои разочароваха, Жоро. Това е нормално, нали? Това нали е нормално? Това е нормално, когато влиза едно поколение, едни да са кадърни, а други не кадърни. Младостта не е гаранция за кадърност или пък възрастта. По-високата. Да, гаранция няма. Естествено, аз говоря за талантливите. Аз говоря само за кадърните в момента. Така че подмладяване заради самото подмладяване е една абсолютно безумна глупост. Този ювенализъм, който е характерен за болшевизма в най-ранните му фази. Съветския болшевизъм от 20-те и 30-те години, сега се възражда под някаква псевдолиберална или демократична форма. Извинявайте, но този филм сме го гледали. Така, добре. Ако имате нещо за младите в политиката, кажете го Сим Донче. Първо аз си мисля все в контекста на технологичните, технологичната революция, бързото развитие на технологиите, в контекста на 21 век, че ние трябва да намерим в себе си онези резерви, да почнем да разбираме, че един свят се отива, може би това е било нашия свят, може би това е свят, в който ние сме се чувствали достатъчно комфортно, и идва един друг, който ще има своите правила. И в този контекст аз съм дълбоко скептичен. Може би, признавам веднага, преди да съм формулирал това, възможно е това да е повлияно от практиките на политическия живот в България, но аз съм дълбоко скептичен за бъдещето на политическите формации. И знаете ли защо? Защото няма как в живота си да успееш, ако нямаш концепция за своя живот. Ако не си наясно, нали, коя е твоята ценностна система, не знаеш какво е добро, кое е лошо, нямаш изработена естетична система, критерии за естетика, нали, да не говорим за другите неща, които са във вашата сфера, не влизам там. Но това е за личността. А как обществото оцелява без концепция? А къде е тая концепция в нашето общество? А не е ли тя задължение на партиите, ако изобщо ги има, в смисъла, в който ние говорим? Не са ли те длъжни да я създадат? Не са ли политическите лидери длъжни да имат тая концепция за цялото като общество? Като ние искаме, защо и да я намерят сподвижници, за да я разподелят. Като ние ми искаме, защо да я създадат? Ние ми искаме, но те са си много добре с старата концепция. Именно, за живота, да. В който държавата раздава всичко. Ако няма външен натиск да се променят, няма причина. Да, и понеже те са държавата и те са си окей. Тяхният спор е сега дали 4 години ще съм извън властта или кога ще вляза. Това им е спор. Те нямат дългосрочна визия за българите като нация. И затова е изключително смешен този плач за това, че нацията загива. Това е такъв популизъм. Вижте, няма нищо страшно, нищо фатално не се случва от това, че сега временно ще намалеем, понеже живеем в определени условия, в които, както Георги Марков много добре е написал, защо не раждаме деца. Ако ние успеем да се справим с другите икономически и изобщо морални по-скоро проблеми, които имаме, и ще почнем да раждаме.
Но то не става така, дай сега ще се... Става по, програмата на БСП, трябва да станем 8 милиона. Те бяха 9, но се намалиха на 8. Сега да завършим с най-новите размествания в дясно, които достигнаха нови висоти през отиващите си дни, специално с драмите около регистрацията на Да, България, алтернативните проекти около Радан Кънев и така нататък. Да видим какво се случи на тези два форума и ще коментираме студията. След като жалби почти спънаха регистрацията на Да, България за вота, днес все пак формацията на Христо Иванов подаде своите документи, но в коалиция с ДЕОСТ и Зелените. Да, България от самото начало на своето съществуване е отправила покана за формиране на голям антикорупционен блок в следващия парламент с всички онези политически сили, които са доказали, че имат капацитета да отстояват тези каузи и волята да го правят. На последните парламентарни избори са участвали 25 формации. Окончателната бройка за тези ще знаем съвсем скоро. Колко от тях ще се преборят за доверието на гражданите и ще прескочат бариерата от 4%, ще разберем на 26 март. Ти, приятелю, казвам за вас, вие ще бъдете човеци в новата република. Освен приветствието на Йосиф Сърчаджиев, към симпатизантите на нова република послание отправи и ексцентричният философ Ивайло Нойзи Цветков. Мнозина ме питат защо влизаш в политиката, ти лут ли си? И аз казвам, не съм лут, поне не клинично, доколкото ми е известно. Вярвам. Новите републиканци изразиха разочарованието си, че Да, България на Христо Иванов са поели по свой собствен път. И макар, че нашите приятели и съмишленици за съдебната реформа от Да, България решиха, че е по-изгодно за тях да се явят самостоятелно на избори. Аз вярвам в реалностите. Помните ли как през 15-та година реформите бяха оставени за след това? Добре, защото беше много скоро. И доста хора забравят кой всъщност беше политика. Това беше Радан Кънев, който излезе в опозиция тогава. Радан Кънев говори последен пред симпатизантите си. Сподели, че не е очаквал залата да бъде изпълнена с надежда и вяра, че нова република може да измести ГЕРБ от управлението. Кънев призна, че има грехове пред десните избиратели. Два пъти дясното в България беше единно зад Байкой. Втория път голяма част от дясното в България дори се набута под шлифера му, остана си там и престана да бъде дясно. Няма да се спънем три пъти в една и съща тиква. Този път тиквата ще се препъне в нас. Председателят на Нова република каза още, че една черна овца Пролет не може да направи и за това са необходими усилията на всички десни хора. И така, това имах предвид тази драма под прецакване. Откъде е дошъл фалшивия сигнал, фалшивите сигнали, които попречиха на самостоятелното реявяване на Да, България на тези избори и я принудиха да направи една, вероятно, не много желана коалиция. Отделен въпрос, не е това сега в сферата на нашия интерес, но отношенията между двете формации, между бившия министър и застаналия зад него партиен лидер преди по-малко от 2 години, сега в два различни лагера, някакси антагонистични поне в някаква степен, ако не изцяло. Какво се случва според вас? Това дясното ли е? То ли е бъдещето? Сега, поведението е дясно. Ще се върна към това, което каза господин Дончев преди малко, че нашите партии не заявяват своите ценности. Така, няма 10 точки, в които казват това са ми ценности. Да, България излезе с такава отказ от такава идентификация. Така, да, България направи нещо, другите не. Затова
в Германия, във Франция, в тези страни има големи масови десни партии, тъй като те се базират на някакви общи ценности. А у нас нещата очевидно ще трябва да върват по обратния ред, тъй като дясното, десният човек изобщо е силно персоналистичен. Индивидуалист. Не обичам думата индивид, защото води към масово за това. Но персона, лице. Тези лица със своите ценности, те се обединяват на тези принципи. Тъй, че за мен не е голяма драма, че на ниво, на много ниски нива на политическо доверие, което в момента има дясното в България, от страна на електората, вървят такива трансформации на определяне според ценности, дай Боже. Вървят ли? Надявам се. Надявам се. И за това ми се струва от една страна не чак толкова несмислен жеста на Христо Иванов да не се коалира с движението на Радан Кънев, а от друга страна ми се вижда несмислен жеста му, тъй като му направиха постановка или го регистрираха, да се коалира с зелените или там кой ще да е, само и само за да може да участва в тези избори. Участие на всяка цена, търсене на непременно тук и сега политически успех, а търсене на някаква масовост, извинявайте, това не е десно поведение. Това не е десно поведение. Напротив, самоопределянето, ами нека да сме един файтон хора, но да сме този файтон хора. И тогава файтоните могат да станат повече. Дясното в България трудно, както виждаме, се наглася. И ако продължаваме така, все по-трудно ще се наглася. Да. Господин Миланов. Ми аз какво да мисля? Аз така отстрани като гледам. Аз не знам дали постъпката е умна да се участва на избори в тази ситуация на всяка цена. Значи, това има смисъл, ако ти си абсолютно убеден, че изчисленията ти, че ще бъдеш вътре, са сбъдна. Айде да разгледаме пост-хипотезата, че не са се сбъднали. Не искам да я разглеждаме и да видите тогава дали е хубаво да се участва на тия избори с такава цена или не е хубаво. И не говоря конкретно за Да, България. А говоря, по принцип това е така. Лошо се получи с дясното в България, много лошо. Защото десният избирател, както каза професор Каприев, и мисля, че и вие по някакъв начин споменахте, така или иначе не е особено голям. И да се разпределяш в толкова много представителства... Няма 3 по 4, 12%, нали? Въпреки, че може би това ще даде резултат. Един файтон хора сме, но да се знае кои сме, който оцеле. Аз обаче не мога да направя прогноза, само знам, че дясното е необходимо на България. Между другото, както и лявото, както и центъра. Дясното е единия крак. А сега в момента единия крак на България е много къс. Така. Принуден съм да се върна отново на тезата преди малко, че в България, или на две тези, в България е трудно да говорим за политическо дясно. И е трудно да се реализира каквато и да е дясна политика в България поради естеството на държавата. Тя е тоталитарна и завещана е такава на наследниците на БКП и е невъзможно в тази състава държава да се прави каквато и да е дясна политика. И тогава едно дясно послание трябва да бъде да разградим тази държава. Това е дясно послание. Второто нещо, първо аз не съм експерта, който може да компетентно да отговори на тези въпроси. Но усещането ми, ходейки из България, общувайки с много хора, е, че далеч не е вярна тезата, че в България ляво мислещите, тези, които очакват да получат, са по-малко от тези, които знаят, че за да живееш добре, трябва да се трудиш добре. Тази теза е много спорна и аз от ежедневието си твърдя, че това е така. Тоест тези, които очакват от държавата, са повече? Не, тези, които очакват от държавата, едва ли са толкова повече, колкото се предполага. Да, лапсус. Да, извинявам се тогава. Ако... Не, в България има... Вижте, сега прогнозите за брутния вътрешен продукт, но да вземем сега 87-90 милиарда лева брутен вътрешен продукт се произвежда от някой. И той не е от тези, които искат да го раздадат помежду си. Със сигурност. Да, това произвежда се от едни други хора. И другия въпрос е, че тези хора са някакси анонимни, невидими, тях ги няма в медиите, за тях не пишем, за тях не говорим. Говорим обикновено за... Ето, вижте, един час за кого говорим. Няма никакво съмнение, че като правим сравненията с западния свят,
Ами, вижте, никой в западния свят не е променял насилствено културата на тези общества. Те естествено са развивали по този начин, по който са. И ако тяхната култура предопределя принципи, които са свещени, те не са само те 10 Божи заповеди, но най-популярното е, примерно, което. Те не подлежат на обсъждане. И ако се спазват от всички, то тогава обществото, те спазват, обществото може да се създаде и държава като инструмент за постигане на общи цели. А ние какво? И тогава няма никакво значение кой е във властта. Значението е само в скоростта. Десните ще постигат някакви резултати по-бързо, левите ще, за сметка на това, че събират обществото да не се разпадне, ще забавят скоростта на развитие. Но посоката ще е ясна и ще е непроменима. При нас няма посока. При нас посоката идва след изборите. Който вземе властта, тогава съобщава на всички нас, включително имахме разговор наскоро в БСК за предстоящото председателство на Европейския съвет. Ами ние не можем да определим приоритети, защото ние не знаем коя е политическата формация, която ще управлява. А тя ще заложи приоритетите и обърнете внимание на държавата България. Сякаш тази държава е нейна собственост, не е на може ли да предполагам, че няма да са единствените избори тази през март тази година? Не знам, обществото е толкова... Най-страшното е този нихилизъм, който господства. Най-страшното е, че никой не вижда светлина в този тунел. И затова аз по-скоро бих насърчавал всякакви опити. Сега, доколко те ще са успешни, и на Радан, и на Христо Иванов. На мен тези хора са ми симпатични. Откровенно казвам, те са ми симпатични, а аз стискам палци и искам те да успеят. Дали ще успеят да убедят, но за мен онова, което е много важно, което се случва в последния политически сезон, е референдум. Аз вярвам в това, че дясната политика ще стане възможно тогава, когато почнем да избираме мажоритарно хората. Тоест, вие очаквате защото да бъде прието това. Тези хора, които изберем, това са пълни глупости, че някакви кръци ще се купят депутати или самите те ще станат. Това са манипулации, тотални манипулации. Хората не са глупави. Не обиждайте българския народ. Българския народ е оцелял благодарение на това, че винаги е имал своя преценка за нещата. И той ще прецени кои заслужават и кои не заслужават. Но тогава, ако можем това, ако го постигнем това с мажоритарния вод, със сигурност няма да е веднага. Той не е панацея, няма да е веднага резултата. Може би ще трябва да се завъртат още един-два парламента, но ние ще тръгнем в правилна посока. Докато имаме посткомунистическите партии в България, нямаме никакъв шанс за развитие. Това ли е правилната посока, професор? Ами, мисля, че да. А за да бъда кратък, ще напомня заглавието на една велика книга «Строителите на Нова България». Думата «строителя» – това са хора, които стъпват на ясни проекти, наречени тук ценности, и с много ясна визия за много-много напред, за десетилетия напред. Те се карат помежду си. Ако чете тази книга, тя е трогателна. Те се изпобиват, така да се каже, включително с шамари. По-български. Не, те се карат за тактики. Но стратегията, изграждане от гола поляна на една стабилна държава и просперираща, тя е обща, тази позиция, независимо дали те се казват Каравелов, Стамболов или как ще там да се казват още тези политици. И понеже са имали тази стратегия, до началото на 20 век България е такава унакава за 22 години. А ние караме ли се за стратегия поне в момента или за това не се караме? Аз мисля, че ние не можем да преведем думата стратегия на политически език в България. Ние заменяме с комунизъм, антикомунизъм, с русофили, русофоби. Да, това са глупости, това не са темите на обществото. Те теми нямат нищо общо с бъдещето на обществото. Заключително аз лично искам да кажа, че който и да спечели, дали ще има дори и втори или трети избори, аз обещавам да си гледам работата в театър. Добре. И ние също. Не в театъра, кой където. Благодаря, господа. Това беше всичко за нас, дами и господа, в Видимо и Невидимо. Приятна неделя и успешна нова седмица.